Здравейте! Днес ви срещам с доктор Христо Бозуков, асистент в катедрата по детска дентална медицина към факултета по дентална медицина в Медицинския университет Варна. Той е много популярен, освен сред бременните жени, но е любимец на децата. Днес ще го попитам един изключително важен въпрос за всички, които очакват дете. Вярно ли е, доктор Бозуков, че една бременност ни коства един зъб? Здравейте! Това наистина до някъде е така. Съвременните автори и колективи, които изследват новите тенденции в профилактиката и лечението на основните орални заболявания, наистина доказва, че по време на бременността в различните етапи от развитието на фетуса има различно действие, различните фактори. В основа съвременната дентална медицина притежава абсолютно всички необходими теоретични и практични познания, с които да осигури оралното здраве както на бременната жена, така и на бъдещото и дете. В основата на тази борба стои профилактиката на основните орални заболявания, като на първо място това е зъбния кариес като основно социално значимо заболяване и неговите осложнения, а именно пулпити, периодонтити и гангрени. На второ място е борбата с периодонталните или пародонтални заболявания и заболяванията на оралната лъкавица и не на последно място борбата с зъбно-челюстните деформации или това са ортодонските аномалии. Съвременната дентална медицина поставя на нов етап профилактиката, тъй като основните стълбове в нейната първична част това са оралната хигиена, форната профилактика, хранителната профилактика и съвременните реминизиращи неоперативни методи за лечението на денталния кариес. Малко майки знаят, че всъщност залагането на и развитието на лицево-челюстната област и залагането на зъбните зародиши започва още в първите седмици след зачеването. Практически още в 7-10 ембрионална седмица става процеса на залагане на зъбните зародиши, което означава, че първото посещение на бременната трябва да стане в рамките на 2-3 ембрионален месец. Тогава ние можем да бъдем максимално полезни в нашите съвети от една страна към нейното орално здраве и от друга страна към здравето на бъдещото дете в изграждането и резистентността на оралните структури. Хранителната профилактика, разбира се, ние не сме диетисти и нутрицисти, но съветите, които бихме дали на една бременна в различните етапи от нейната бременност, могат да бъдат понякога критични по отношение на създаването на резистентност на твърдите зъбни тъкани и на зародиша на бъдещето и дете. А какво имаме в предвид? В първите 2-3 месеца става залагането на зъбния зародиш. По това време стават интензивни процеси в лицево-челюстната област, които най-общо се нуждаят от рационално хранене на бременната с всичките необходими протеини, мазнини, въглехидрати, витамини, минерали и така нататък. Защо са важни? Основно поради това, че във всеки един процес на изграждането на бъдещите твърди зъбни тъкани участват аминокиселините. Ако бременната е вегетарианка или в по-тежката форма веган, практически няма да достави необходимите 20 незаменими аминокиселини и очакванията за резистентност на съзъбието съответно ще бъдат доста по-занижени. От друга страна, минералната профилактика пък започва във втората половина на бременността, а именно след 4-5 ембрионален месец. Защото по това време започва вторият етап от развитието на зъбните структури, а именно отлагането на органичния матрикс. Той също представлява съвкупност от аминокиселини, които в последствие се минерализират благодарение на хранителните продукти, които приема бъдещата майка. Има ли стоматологични процедури, които трябва да се избягват по време на бременността? Например, избелването на зъбите, рентгенова снимка, ако се наложи. Как трябва да се подхожда в такава ситуация?
Избелването като процедура последните години изключително много навлезе в нашата практика и това е една сравнително така проста процедура по отношение на самото изпълнение, но за съжаление във всички ръководства за експлоатация на геловите, които се използват, било в офисното избелване или в къщи, домашното избелване пише, че не се препоръча използването им при бременност. По отношение на втория ви въпрос за контраиндикациите за снимките. Практически рентгенографията като такава предполага, че ние при нейното изпълнение взимаме всички предпазни мерки. Тоест защита на щитовидната жлеза от една страна и защита на тялото като такова. Контраиндикация практически на 100% ние нямаме. Обяснявам защо. Практически винаги имаме състояние в случаите, когато дойде пациент, който е с изключителна спешност при решаване на някакъв дентален казус. Когато става въпрос обаче за бременна, в 90% от случаите ние предпочитаме да решим проблема амблок. Тоест да нямаме възможност за допълнителни средства извън това стандартното, което имаме като анамнеза и обследване или статус. Когато обаче се наложи параклинични изследвания, за съжаление, понякога имаме и такива случаи при решаване на един казус, дали да бъде отстранен зъба, дали да бъде ликуван, дали някой път чисто професионално имаме затруднения в поставянето на окончателната диагноза, тогава, за съжаление, вече се налага да се постави и да се назначи една рентгенова снимка, но пак казвам, след като бременната каже на рентгеновия лаборант, че е бременна и съответно поставянето на всички задължителни предпазни средства. Доктор Бузуков, след всичко, което казахте, нека да обобщим. Всъщност, какво трябва да знае една бременна от момента, в който стане и започне с миенето на зъбите? Около минутка и половина-две е оптимално минималното време за изчетване на зъбните повърхности механично от зъбната плака и достатъчно като време, за да може съставките на зъбната плака, калциеви, фосфати, флор и всички останали, които има в производителите са сложили вътре в самата паста, да окажат благотворно действие върху твърдата зъбна тъкан от една страна. И на второ място, имайки в предвид, че ние не можем на 100% да изчеткаме зъбната плака, една част от тези продукти отиват в зъбната плака. Понякога в старанието си да бъдат максимално прецизни към своята орална хигиена, бременните жени просто прекаляват понякога с това си действие и като всяко нещо, което се използва прекомерно много, в даден момент се получава една дисбактериоза, т.е. едно прекомерно унищожаване на полезните микроби, които са в оралната кухина и така нареченото равновесие или еобиоза на микробното число отново превалира към патогенните микроорганизми. И съответно са всички негативни от това последствия, като различни възпалителни така процеси, различни рани, които се получават, улцери, различни възпалителни процеси и които на своя страна пък искат отново лечение. А както казваме, колкото по-малко средства и медицински продукти се ползват, толкова по-добре за нейното здраве като цяло.